непознати думи от пета глава. Вар кльока, колко е часът? Верпен е стори инфинитив. Глаголите са в инфинитивната си форма. Ай ен кльоке, един часовник, час може да бъде също. Кварт овер, четвърт след или и 15 при часовника. Хал, половина. Кварт по, четвърт до или без 15 при часовника. Ен квел, една вечер. Сто оп, ставам, изправям се, събуждам се. Фортеле, разказва. Ай ен веке клоке, будилник. Ринге, звъня, позвънявам. Да, тогава, обикновено се използва в минало време. Вокне, събуждам се. Кафетъщ, силна жажда за кафе или имам нужда от кафе. Едбад, баням. Тайндиш, взимам си душ. Сминке сай, гримирам се. Орке, имам сили за нещо. Ед хотел, хотел. Ед рум, стая. Ре оп, сенгене, управям леглата. Ай ен сенг, легло. Сирка, около, приблизително. Ен тиме, един час. Вер, всеки. Ен формидак, един след обяд. Бейне, започвам. Ом трент, както сирка, приблизително около. Плае, обикновено правя нещо. Ай ен кантине, столова. Шиндесай, бързам, побързвам. Преве, опитвам. Верандре, един друг. Нуршен, Северния океан. Нуен, някой. Ендак, един ден. Еншекс, една бисквита. Омквелен, вечерите, всяка вечер. Ликер, обичам, харесвам. Нуен гангер, няколко пъти, понякога. Бли, силтен, огладнявам. Канше, може би. Вин, вино. Легесай, лягам си. Фер, преди. Трефевене, срещам се с приятели. Трене, тренирам. Барбересай, бръсна се. Фемде, коме фошент, закъснявам, идвам късно. Сент, късно. Хафри, имам свободен ден, дали съм я отпуск. Мете, срещам или срещам, събрани. Мо, трябва. Соверленге, спя до по-късно, спя дълго. Венте, чакам. Ед квартер, една четвърт. Несте, следващо, следващ. Беклагер, извинявам се. Алти, винаги. Дерграйт, няма проблем. Ноеодрике, нещо за пиене. Варм, топло. Тъщ, жаден. Ен сервитър, еспе, просявам се. Вил, искам, желая, може да бъде и ще в бъдеще време. Бестиле, резервирам, поръчвам. Я так, да, благодаря. Ен ситрон, лимон. Та, взимам. Ноел, спи се, нещо за ядене. Косте, струва. Ед смърбре, сандвич. Скал, ще, за бъдеще време. Тидли, рано. Теситен, освен това. Хавонт, боли ме. Ай ентан, зъб. Кула, кока-кола, кола. Ел, бира. Ето е блик. Един момент. Со тидли, твърде рано. Велди, много, за прилагателни. Мушомт, забавно, интересно. Скол, на здраве, при наздравица. Бодео, както, така и. Пример, боде силтен, отъщ, както гладен, така и жаден.